Здравейте, драги ми смехурковци! Тук сме с Пухи и ще правим пълнени сладки картофи по десешки. Да започваме! Измили сме картофите, почистили сме ги и сега ще ги подсушим, след което ще ги надупчим с вилица, малко сол и зехтин и ги слагаме да се пекат на 200 градуса за около 30-40 минути. Продупчват се, за да не се пукат. Така хубаво ги продупчваме. Хоп! Тинг. Ето, посоляваме. И зехтин. Поръсваме с зехтин. Въжи так. Хоп! И тук още малко. И ги слагаме да се пекат. През това време ще направим плънката. Ето дойде и времето на лука и на чесъна. Нарязваме чесъна на ситно, лука на по-едро. В загрят тиган слагаме олиото и запържваме, след което ще добавим каймата. Смачкваме чесъна и го нарязваме на ситно, след което го добавяме в тигана с лука, който в момента вече се пържи. Да видим все пак тази дупчица дали ще свърши работа. Ето виждате, може да използвате, за да не се разсипва чесъна или нещо по-така. Някаква друга функция на тази дупчица. Ето, започваме го до златисто, след което ще добавим каймата, която е предварително смачкана с ръчички. Използвам ето тази кайма, уникална. Добавих малко водичка, след което ето по този начин я смачквам и ще я изсипя в сместа с лука и чесънчето. Ето така трябва да изглежда каймата. Сега ще се позапържи малко и след което ще добавя подправки, черен пипер, тимьон, сол, след което ще добавя доматения сок или сос по-скоро, или пюренце. Ето как изглеждат вече опечените картофи, които проверявах с виличката по време на печенето им, а така изглежда и каймата. Сега ще направим разрез на картофа, издълбаваме вътрешността, слагаме го при каймата, тук слагаме малко масълце в самия картоф и слагаме обратно плънка вътре. Направих разреза, сега ще издълбая плънката и я слагам тук. С малка лъжичка издълбавам. И така с всичките картофи. Ето ги вече издълбаните картофи, слагам вътре масълцето и после добавям от плънката, която, както виждате, вече съм смесила картофа с каймата. Отново с малката лъжичка пълня картофа. И накрая ще го
поръсим с настърган кашкавал и връщаме в фурната да се запече кашкавалченцето. И така пълним всичките картофи. Ето какво представляват вече напълнените картофи. Сега ще настържа кашкавала. Ето ги. Поставяме ги за гриловане на кашкавала. Ето го и самият картоф. Вече е готов да дегустираме.